Отиваме на друго място, в община Сатовча. 5 села в общината може да останат откъснати от света, след като поройните дъждове от последните няколко дни буквално срутиха пътя, минаващ през село Боголин. Това е едно от селата. Там половината асфалт е изровен. Хората се опасяват, че пътя, който е сериозно натоварен, ще продължи да пропада и да пропада. Експерти от Агенция пътна инфраструктура вече са огледали района. А какви дейности предстоят и защо дъждът удави пътя, ще разберем сега от Антон Чавдаров. Ето как изглеждат кадрите, които получихме. Ето го и Антон. Добро утро. Добро утро, здравейте. Ние се намираме на входа на село Боголин и преди да ви покажем засегнатото трасе, което е тук, ще питаме един шофьор какво мисли всъщност за проблема. Добро утро. Добро утро. Какво мислите за участъка, през който минавате? Участъка всеки ден пътувам тук. Е страшно лоша работа тук. Няма място за две коли? Няма място. Той се вижда, че няма място за две коли. И е доста отдавна и не знам. Притеснявате ли се, че... Притеснени сме страшно много тук. Тук не имаме случаи и терена такъв с завой и такова не можеш да видиш за какво става въпрос. Внезапно изпираш, не можеш да се кож. А прави ли впечатление? Разширява ли се дупката? Разширява се дупката. Даже от вчерашния, за вчерашния дъжд още се разшири. Ясно. Минават и автобуси с... Автобуси с ученици, с... Какво ли не? Карат ученици на училище. Бавно ли карате тук? Бавно ли минават? Бавно, много бавно. Как да караш бързо? Добре, благодаря ви. Приятна работа на вас. Да, това е трапа, който се е оформил не в последния дъжд, а в един от предишните дъждове, но пък последния дъжд сериозно е така причинил допълнителни щети. Никой не може да каже доколко опасно е ново срутване тук на пътя, защото възможност за такова има, но никой, разбира се, не може да каже дали пътят може да пада. Още при мен сега са кметът на община Сатовча Арбен Мименов и Мария Чанова от областно пътно управление. Първо към господин Мименов. Господин Мименов, от колко време това е така? Ами специално този участък е повече от 3 месеца. При подобен случай, както преди 2 дни случай от обилен валеж, порой, силна буря и така се компрометира участъка и, както виждате, е доста опасен. С изразена денивелация повече от 20 метра. Хората са притеснени. Тук пътуват ученици за съседното населено място. Има гимназия. Хора работят в различни посоки на населените места. Освен това, този път е единствения, който обслужва 6 населени места с около 9000 жители. Този път свързва населените места с София, с центъра на България и е важен както за болни хора, за ученици, за работещи, за всички нас. Щети тежки има и в село Боголин. Те вече са от последния дъжд. Те са от последния дъжд. Детската градина е наводнена, има къщи наводнени. Компрометиране сериозно участъка на пътя точно до входа на село Боголин. Освен това, градушка има както във Вълксел. Има наводнени къщи и в съседното село Вълксел. Пътни участъци, натлаци, земни маси и така нататък. На гъната асфалта в Боголин, какви мерки се взимат за там? Въпрос ми е към госпожа Мария Чанова от областното пътно. Вчера беше извършена проверка, взети са мерки за възстановяване на пътното платно в най-близки срокове. За този участък има възложено изготвяне на проект, който трайно да укрепи свличането на участък. Като срокове, кога може да се укрепи този път тук? Най-кратки срокове гледаме района да бъде укрепен и пътното платно да бъде възстановено. А наблюдава ли се достатъчно внимателно? Да, експерти на областно пътно управление Благоевград го наблюдават ежедневно. Има ли опасност да се разшири тази дупка, да се свлече още път надолу? Да се надяваме, че за сега няма такава вероятност да се свлече. Добре, благодаря ви. Бяха извършени проверки от геолози, експерти на Агенция пътна инфраструктура, които дадоха предписания и върху които се изготвя проекта. Добре, ще продължим да следим, за да видим кога опасният участък тук от пътя ще бъде ремонтиран и обезопасен. Само по-настоятелно от агенцията да попитаме в най-кратки срокове какво значи 2 дни, 2 месеца, защото проектът се пише просто за да сме полезни на хората. Какъв срок поставят конкретно? Наистина, какъв срок се поставя, все пак кратък срок? За едни кратък срок е 2 дни, за други е 2 месеца, за други е 2 години. Какво означава кратък срок?
Ние да се надяваме, че до 1-2 месеца проекта, т.е. трябва да... Ще има проект има или... Има проект, да. А след това осъществяването му? 2 месеца, 2 години? 2 месеца. Ще има път след 2 месеца или проект? Осъществяването. Да. А завършването му? Не мога да дам. Тоест няма сроки въобще? Атмосферни условия... 2 месеца е много. Би трябвало до 2 месеца да приключи всичко. Макар че процедурите, знаем всички, че са тежки. Предстоят провеждане на търг и така нататък, но... Добре, това разбрахме, че 2 месеца е само проекта. Въобще няма срок и срок не беше съобщение в ефира ни, кога ще имат нормален път тези 5 села. Съжалявам за което, че сме лоши вестоносци. Сменяме темата. Не е ясно какво ще случва точно.